Desaberite pa' uni. El otro es debajo de tu lado. No puse de la pintura. No puedo usar la pintura. Esta es pa' una. Dice, esta es. Где сидно? И у тебя там. Да. Где ты не баху на тебя? Виждешь, где там. Здравей. Что? А, брат мой? Да. И там внутри он тушки води. Тут я мой. Когда я был. Пошли везде. Къде е печката? Ми дай да отидем да би я покажеш. Я, ела ми я покажи. Ела покажи печката на камерата. Тя сега гори ли? Айде затвори сега. Айде, не се изтопи. Как ще бъде? Айде, вървете напред. Имаш си кучи. Ой, уф! Има другото по-страшливо. Още едно кучеце. Айде да отидем да го видим, Ени. Дем веднъж да едем, защото... Айде отидем да му занесем нещо, да е да искаш. Яде храбри.
Здравей! О, миличкото! Къде сега ще ми направим това? В другия град. Само трябва да запълнят там или да сложат нещо. Да, ще ви направя сега. След една седмица. Това е лед, да всичко. Да, всичкото е лед. Да, леде, но виж, може да се лед. Лед. Ще ти донесем още нещо, свърши. Тя иска малко, ще трябва повече да идат. Ми да си хване, бе, да си хване. Е, там да си хване. Вълците как се намират? Ти си бутуши, може да газиш, ей тука. Скачай! Кликни го погали по главичката. А, така. Ето го и черното, дайте. Я кликни долу. Кликни долу. Да си колкото чаш висок, за да не се плаши. Те ще мисля, че си козле.
Тя ще дойде по тебе. Ще дойде при тебе. Това е по-любопитно. Той е по-голям момент. Къде отиваш? Ето го, Крис. Къде си? Ето го, Крис. Къде отиваш? Ай, може го бъл по-кру. Къде избяга, Крис? Искате еде ли? Не, не. То си пия мляко. Не може. Ей, Ето го и бялото там. То може да излезе от тази, айде го извади, Алекс. Пъни го извади. Леко, леко пламен, леко. Виждам те. Ей, ще го капат. Няма бе, те не капат бе. Ой, така, сне ги това. Айде, то, погали го сега, погали го, то вече ти стана приятел, защото му помогна. Защото му помогна и виж как ти стана приятел. Ти му ти го извади и то стана приятел с тебе. Ти взе обувките са. Е, какво ще? Нищо бе, нещо няма да... Ма какво ще направи? То не мога да ухапя, то няма зъби даже. Е, как се радва. Виж как върти опак. Ако излезеш навън и почнеш да тичаш, той ще тича и ще подскача подир тебе. Тука съм. Чакай, чакай, ще си отворя, чакай. Служи твоята шапка. Шапка трябва сега само. Една шапка. Кажи се сега шапка. Той сега. Кажи се. Хвани го за ръката. Я ела ме снимай. Дай. Ще дърпам. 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 Ще дърпам.
Сега, мамо. Ма няма найлон. А? Няма найлон. Трябва от баба Вили да вземе един найлон. Това ли? Да. Що бе? Не, защо няма да му ги пасаш?